Бойко, Здрасти. как беше днес? Бомба. Малко кратичко ни беше, но пък интензив. Спринт. Много готино беше. Спомняйки гуми днеска. Самото трасе? Добре. Маркировката добре. Нямаше проблеми. Само на едно място, ама разбрахме, че то дори едно е. Тъй, че Не бил сложил, мислил там да я сложи маркировката. Но поне се събрахме там и след това беше фън компания. Времето беше днеска екстра. На третия бир вчера беше така печеше. Днеска готвим и фрикичките така за разхлаждане. Нивото се дига. Набират тумби, млади, стари. Не стари, по-мъдри. С повече опит в състезанията. И младите, ето, мъдростта надви младостта. Опита, да. Добре, мерси.